Здравей, Сами, откъде си? От София. Кой клас си? Втори. Добър ли си по математика? Малко. Добре, там таблицата за умножение взехте ли я вече? Да. Добре, колко е 5 по 6? 5 по 6 е 30. Добре. Колко е 4 по 3? 4 по 3 е... Добре, Сами, от майка ти разбрах, че можеш и много хубаво да пееш. Ще ни спееш ли нещо? Мазна, главата ти е празна. Окей. Нещо друго разбрах, че можеш да пееш. Гледали сте 28 000 човека. Нещо по-сериозно. Брат, не знам. 5 minutes later. Бягахме излагани, но боли. Бяхме сами, колко малки сме дали от големите мечти. Бягахме излагани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно. По-добри, много малко трябва. Различия, от други с многоточия, всеки са очите на душите ни, а ти дали ги откри хиляди възможности. Има останали да направим нещо малко за някой рух. Ще можеш и ти, колко малко сме били за големите мечти. Бягахме излагани. Бяхме сами, колко Благодаря ти, Сами. Беше чудесен. Вижте как хубаво можеш да пееш. Не знам защо ми говореше за Мазна и за другите песни на Димов. И това беше Сами ела тук. Това беше Сами. Благодаря, че гледахте. Справи се чудесно.